Обратното броене до кампанията преди първия вод 2 в 1 започна, а според политолозите ходът и в голяма степен ще се определи от проекта на бившите министри в служебния кабинет. И ако те се включат и ако вложат същата енергия, с която работиха като министри, аз смятам, че ние бихме станали свидетели на една изключително интересна кампания, динамична, с появата на един нов политически субект на хоризонта, който има потенциала да размести чувствително пластове. В момента двамата бивши министри са на етап търсене на партия. Въпреки, че все още не е ясно кого ще подкрепят или кой ще подкрепи тях, шансовете им никак не са малки. Те трябва да започнат да обикалят страната, според мен, от утре. Трябва да започнат да се срещат с хора с провинцията, не само тук на жълтите павета. И ако си напишат домашното, смятам, че шестицата им е гарантирана. От Демократична България вече са имали неформални разговори с Петков и Василев. Формацията е готова на взаимодействие, но при конкретни условия. Има много неща, които Демократична България може да направи, за да надгради постигнатото и същевременно да насочи разочаровани хора от управлението последните 12 години. Така че напълно е възможно да се окаже, че може да се работи в два абсолютно така неконкурентни поток. Критични обаче се оказаха от левицата. Ние до сега сме живели в една лъжа. Те заявяваха като министри, че нямат намерение да се занимават с политика, не се занимават с политика. В един момент се оказа, че в същото време те са строили на гърба на президентството. Вече е ясно, че президентът Румен Радев ще се бори за втори мандат. Очакванията на експертите са кандидатът на ГЕРБ да влезе в трудна изборна битка. Не са изключени и изненади. То, ако не е национално разпознаваемо вече лице с сериозен авторитет, няма абсолютно практически никакъв шанс този кандидат. И понеже такъв човек трудно ще се намери, който да се изправи срещу президента Радев, затова и според мен политическите субекти, които са опонент на Румен Радев, мълчат. С какво ще го победят? Какво ще каже този кандидат? Че и умрука му не е бил правилен ли? Не е изключено също президентската кампания да бъде белязана и от компроматни войни.